Добро утро на всички! Ничето! В момента няма температура. Не дей, мамо, така да хвърляш. В момента няма температура, но през нощта пак имаше. Беше 39. В момента цялата е обрината. Какво има, мами? Какво искаш? Какво? Искаш, мама ти дава. Температура имаше през нощта, имаше 39, в момента няма. Какво, мамо, има? Какво има там? Дай, мама, ще пуснеш друго, айди. Я, да видим. Кое искаш да ти пуснем? Както ви казвах, цялата е обрината заради температурата, сиропите, които пие. Обикновен обрив след температура има, но има цялата подмишници, по коремчето, по гръбчето, цялата. Резултатите от PCR теста не са излезли. Тук, както ви казах, снощи е велик ден, чак във вторник е работен ден и май няма да ги получим до тогава. Аз не мисля, че е COVID, само ничето е малко болничка, ние сме добре и ще чакаме, де. Но така ли, че трябва да отим до магазина, защото до вторник няма да работи нищо. И с маските и така нататък. Ничето пак не иска да яде нищо. Яде малко тук от моята чиника, малко мляко с фъстъчено масло, но... Не иска повече. Двама левичарчета. Браво! Браво бе, мамо! Много си добра, браво. Айди, готово, готово. Браво на Ния! Браво на детето. Цял ден не съм снимала почти нищо. Ничето спинка, днес не е дигал температура. Цялата е в обрив. Но мисля, че обрива е края на температурата. Или поне така се надявам. Спинка, тя не е дигала температура. И се надявам да не дига повече. Гошко отиде до магазина да напазари някои неща, защото тук няма да работи нищо до вторник. Така че... Да напазарува някои работи. Аха! Пица, пица! Сме си поръчали за вечеря. Мама! Да, мама. Полека да ги отвориш, тето. Ще папкаш ли? Пицата за мен и Ничето е с пилешко, с червена чушка, с червен лук, с кашкавалче, сос холандес май беше това отгоре. Малко пари да. Духай! Добро утро на всички! Днес вече е неделя.
Няма подобрение при нас. Ничето продължава да се вдига температура. Снощи повърна всичко, което ядем. През нощта плака много. Все едно на сън, обаче много. Аз нещо днеска кашлям. Ничето тук гледа Пепа, но много е кисела, не е добре. Виж, мама, мама. Цялата е обрината навсякъде. Какво, мами? Какво има? Ой, на мама златото. Таши. А? Какво? Къде ме водиш? Къде ме водиш? Тук? О, Боже, Боже. Оранжево трябва да намериш. Оранжево? Къде има? Ето тук. Тука, тука. Не го отчита, мама. Да. Бубчи, как си, мамо, сега? Цял ден беше отпадал на нейчето, но поспа малко и сега се чувства по-добре. Нищо обаче не иска да яде, правих бананови палачинки, че поне нещо да сложи в стомаха. И тях не иска. Не, мама, не е тук. Не пипе. Хайде, слез да видим от твоята стая какво има. Хайде. Къде е мечето? Къде е мечето? Кажи, ме чупах. Днес пак не съм снимала почти нищо. 5 часа стана вече. Но сме толкова изморени. Пета нощ беше тази, която беше безсънна нощ. Имам чувство, че изглеждам ужасно. Просто по цял ден така стоя. С затворени очи почти. Изморено ми е. Цял ден съм лежала на дивана и нещо и тя покрай мене. И Гошко и той. Но викам да стана малко да се пораздвижа. Защото пък не си работа да си стоя по цял ден на дивана. Гошко сложи едно агънце да се пече в фурната. Защото, знаете, тук е Великден, имаше на магазина агънца. Така че купихме. И сега ще правя тирамису. Много давна не съм правила. Гошко много обича, така че аз си го правя по моя си начин. Знам, че е ориган... Знам, че оригиналната рецепта е с... Ням-ням. Че оригиналната рецепта е с яйца, сурови яйца, е с разбива с маскарпоне, бла-бла-бла. Обаче аз не го правя така. Правя го с кондензирано мляко, ето такова от консерва, което е сладко, с захар. И това даже е като руско. Има го в руските магазини тук, а това го взех от Ревето. Има го и на Ревето. Това си е руско. Той е руско, ама тук пише и на, е и на немски пише. Не, но си. Да, ама си е руско, да. Май. И използвам и маскарпони. Бишкотите се топят в кафенце. Използваме такива най-обикновени бишкоти. И тях ще ги топя в кафенце. Крема се прави с маскарпоне, кондензирано мляко, слагам малко ванилийка, малко алкохол някакъв се слага, това не е десерт за деца, както знаете има кафе в него, така че слагам малко
И ако имате уиски, ром или аз имам малко бейлис в хладилника, мога да сложа от него. И така се прави. С миксера сега ще бърка. Гошко ми се хили. Ко се хилиш бе, Гошко? Нищо, кога да. Пи си биричката там. Кога правим? Айде, стига. Спи ми си. Върля ли? Да, бе. Сега ще правя картофена салата след малко. Мито и Агниско ще уедем. Звилици. Звилици. И аз си го звилици, аз ще гам с картофи. Бейлиса, който имам, ето този. Не съм го пила от много отдавна. Бременна съм. Още преди да забременя си го купих. Той няма развалян, иди. До кога е горен? До година. Този е Apple Pie. Пак е хубав. То уиски май нямаме. Има. Нищо. Има ли? Там в секцията има още. Нищо, ще сложа малко от той. Сингълчи. Ще сложа малко, ето така, ванилийка. И сега с миксера ще разбъркам цялото кремче. Тирамисото ми вече е готово в хладилника. Сега ще си постои няколко часа. Най-малко.
4 или чак утре да го ядем. Аз Гошко не ни бърка, много късно вечер сме го яли. Но тук да си престои малко и през това време сега ще мия. Че имам да мия тук чиники, неща, тигани и да сложени картофки да се сварят. Преди да почна да мия, се разчистих аз на хладилника, тъй като ми се стори, че вече му е време. Тези тук си ги имам ето така, да си подреждам бурканчета и такива работи, да ми е по-подредено. И сега ще видя да ги оправя. Примерно това бурканче тук с гъби. И тук направя кочина, защото съм изкарала всичко. Тези лютеници събираха ли се вътре? Дерони. Или от другото. Не ми служа. Така. Та имаме ни яйца, едно прясно мляко, едно кисело мляко. Тук имаме ето това също. Българско кисело. И това, което няма капачи отгоре. Ко става, Гошо? Ко се скрива тук? Крия се! Зад вратата на хладилника. Имам едно рециново олио и едно арганово, което си ги използвам за маски за коса. Най-вече рециновото, защото то е много добро за косопад. Но отдавна не съм си правила маска и мисля, че вече е време тези дни да си направя. И горе-долу е така, стана хладилника. Нещо не ме е кефи, да ви кажа. Тук отдолу имам да оправя. Вратичките са ми е така. В смисъл рафчетата на вратата, да я да кажа. Тук имам сиропи за нашата. Тук имам едно бурканче. Тук се държат чесъна винаги, че иначе го търся из целия хладилник. Тук тези неща. Тук имам няколко конфитюра. Тук имаме тия капки, които като бях на кето, си ги използвах. Те са от My Protein. Ето такива са. Те са на My Protein. И като бях на кето, си ги използвах. Има най-различни вкусове. Стават за сладкиши и за такива неща. Там отгоре имам люти чушки, една горчица. Тук имам няколко ето такива тубички. И тук отдолу ми остана, но след малко ще оправя и тук. Тирамисуто ми. Биречка тук на Гошко има. И горе-долу това ми е хладилник. Няма много. И ето по този начин си ароматизирам хладилника, за да мирише добре. Слагам ванилова захар в една малка чашчица и някаква есенция, такава хранителна. Какво, мамо? Какво? Мама, не може да ти помогне. Тати, питай. Слагам две пакетчета ванилова захар и съвсем мъничко от есенцията. Оп, май прекалих този път, ама нищо е така. И разбърквам с една лъжичка. И това го ставим в хладилника да си мирише там. Това има мирис на портокал. И с захарата ще стои по-дълго време така. И го слагате на някое местенце, ето така, например, най-отгоре. Или ето тук. Ето тук, му намерих място. Ничето май по-добре, така като я гледам. Аз так му си измих. Тук ни картофки ми се варят. Тук
Местето отдолу и то е почти готово. Какво правиш, мами? Ще ми щупиш пералнята? Влизай вътре, айди. Влизай в пералнята вътре. Опасна. Пак беше дигнал днеска температура, колко часа беше? Към 11. Пак беше почти 39. 38,7 ли колко беше? Пи сиропче, заспа и от тогава не е дигала. Но пак няма апетит. Няма. Сега ще направя една картофена салатка, на която ще бъде по-различна от обикновената картофена салата. Малко испанците така си я правят с чесънче. Ще сложа малко йогурт, малко майонеза, чесън, сол, копър. Всичко ще объркам като едно сосче и ще нарежа картофките и ще ги объркам с това сосче. И... Ко? Какво? Мама. Вика мама. Кога не е викала мама? Сладката ми са много вкусна. Много вкусна. Ама ние, че той е много кисела и не иска да яде, много се спи. Не е гладно.